Скопа. Цакам. Цакаш с какво? С каро. Билот, 40, контра, реконтра и лев контра. Ти ако ще да знаеш, Свети Валентин въобще не е бил българин. Аз какво направя? Щото пък всички останали са от вашето село. О. Ма чакай, ние още тебе не смете. Аз съм си такава застреляна. Извинявай. Извиня. Кой разда? Мариана Попова. Влюбена в като две капки вода, сезон 10.